Сашо, Аре. Tank Masteries. Обаче тия им... Гоша Да, 300 мисля, for че the Tank Masteries. win! Наистина съм Tank Masteries. Само да видя нещо. Добре, талона е 26 лева. Добре, как го виждате това, бе? О, Nexus! Ти си яко залуха в нещо. Яко за ухо. Айде бе, това бие само 30 и няколко дни. Бабата на Тишо А, for не, the 40. win. А? Бабата на пише for the Какво win. направи този джерс, бе? Кого? Ой, Бояне, искам да си Спайдермен. Кей, Спиндърман! с Спидерман. Сплинтърман. Ела да помогнеш. Аз съм граф Как е, Дракула. бе? Ела. Аре, аз тръгвам вече. Аз съм граф Дракула. Хора обаче няма да го правя с майка. Драк Вакула. Няма значение. Не бе, с Майтлес го прави. Смайсля, И смайсля. ходим преби на тях джунглата. Добре, аре. Аз ще взема това. Не ми взимай малкия. Е, Стига, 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 стига. За да Аре. вземат експириенса. Баба ти е... трябваше да му стил наред. Мен веднъж на ранкет ми стилнаха булбафа. Сорака. Не, Жанната бе. Ой. Защо попреш тук, бе? Ганквам. No way. Готов ли си? Да, не знам. Да, Елиса направи едно от най-ужасните движения, което съм виждал за Елис. Да, давай. То Се така е е. закритната. Юзах си го на празно. Вземе експито от Ей, тъпа Елис. Не, брат, се Чакай, равни, трябваше остави да ми, си няма, остави го, не го ползваш удари. на празно. Писор. Не. Момчета, надявам се да уинна. Е, Ще я изгубим. Бъди Ама спокоен. заради катата ще изгубим. Защото сега ще е фидна. Бъди спокоен, ще изгубим. После ще изиграем още 5 игри. Пак ще изгубим. Днеска не можем да спечелим. Това е защото 500 само ни звъни. да. То ни лоши ложка. Хора, Той ни лоши ложка сме. идвам долу. О, малко, ой. Вот. Той ни Що? лоши. О, не те видях. Не те къде. И няма и теб. Добре, хора, щом като викаме Гош 300 for the win, А къде е тая, бе? Не. ако викаме... Ние Гош стилвай. 300 for- Да е дъбъл. Момчета му, Що не Люджа. може? Добре, че екзоснах. Мали, добре, че екзоснах. Та щеше да... Се по... GG Гошо 300! Бати яки екзост наистина. Добре. Боян си се кеви на екзоста. Ходи ми Ларни Боян. Да, тази спасих двамата с този екзост, и аз стига. Иначе ще да За убият. какво рекуваш, бе? Не, не, Защо? Аре да се ръкуваме. Добре. Аре. Чакай, дай ще сложа ворд. но тринги Не. да какво го правя? Аз правих тринки. Ганфът ни. А? Бояне. Окей. Сигурен ли си? Да. Да. Сега ще взимам Red Bull и идвам при теб. Не дей. Ганква и топа и това. А защо го включих? What the fuck? Изплаших се, че паяка е това. Стига, бе. О, прайс. Помислих паяка за Елис. Аре да хванем Елис. Чакай. Помислих втората магия на Елис за Елис. Гош 300 for the use. Аре бе. Не мога, но малко съм. Момчета, колко минути имате вие? Аз имам повече от тази цето, хаха. Кефи се лад. Ми се кефа. Аре, Боян, рекови бързо и аз ще рековам после. Чакай, аре да ги убиеме. Би. Но, пери бе, тук паяк нещастен. Че да изфармиме? Аре, на кого да ги взема? Тая...
Тъпия миньон, бе! Защо на миньона му трябваше да слиза Защо надолу? няма да е лошо при първа възможност да дойдеш? Що бе? Добре се справим. Ами, аз мисля да се лекувам, да ама понеже. Аре да, като... Чакай, ще вземеме някой. Сашо, взимаш катата, бе. Не. Всъщност да. Не. Но човек, аз трябва да фарма, че нещо се заплеснах с тези миньони. Не, Саш, не изкача, няма смисъл. Айде си ще една мине. On my way! Аз верно ли е към тръгна? Дам. Идвам! Гошо, 300! For the win! Браво. For the loser! О, добре се справихме, Любо, браво. Мгм. Това Десеш. браво на мене. Ти нищо не направи. Да, бе, да. Аре, сега и Дристо ще вземе кил. Браво. Абе няма да загубим, бе, хора, ще сме. Окей сме. Аз съм най-окей. Бази! Това е, защото аз керивам. Сгоям. Абе ти нищо не правиш, бе, Гъс. Да, бе, да. Точно. Чакай да намеря как се Ето, каже винаги тази съпорта прави най-много. топката. Как се каже тази топката, бе? Коя Ебаната топка? топка. Къде ти да... Сайдстоун. Сайдстоун. Къде знам каква топка искаш, бе? Ебаната топка, къде ти да movement speed, Ришо. Топката. Като активираш. Като активираш, получаваш movement speed. Ебаната топка, бе. Искаш име? Как се пише? Абе, не знам, трасия той 2000 гол. Не. Тук го разглобих. Не си, бабе. Аз като те я разглавям до некъде. Няма го, бе. Как че 2000 голда? Абе, Дришо, си лудил, бе. Ненормалник. Здрасти! Не, братле! О, Самонабихме се. къде изчезна, че не можах да я хвана, бе? Той защо ливна, бе? Сашо! Сашо, Кой ривна, бе? Джакс. Познай! Джакс Фрич Куито. Сашо! Да. Ходи Аз ми правя. тази хора горе, моля те. А? Изчакай ме и отиди ми Да, тази ще хора ми горе. пусне пасивката на Елис Паяка. Не! Сашо, чули? Пуснах си ябълката. Не, това няма смисъл. Бегай оттам! Толкова е. Сашо, хори на ми тази хора тука. Ай, сега си емоцията, тия няма да видят. Как го взе? Трябва да вземи това. Нищо. Сашо, моля те отиди долу. На. Искам да съм соло. Не успя да си пусна. Сори, че се О, не, няма да избегаш! Нормално так бе. Как ти, че няма да избегаш, бе, Гъс? Аре, как се каже тая бана топка? Да, е талисман от... Ихо. Аре, бе, как не мога да си я взема? Фък. Бояне, като съм жив за предпочитане да не ми взимаш киловете. Не, ще ги взимам. Всеки божи път. Ще се дразниш, ще ме псуваш, мен изобщо няма ми тука, защото аз съм ти сапорт. Разбрай. Абе. Вече са 2-0. фък Елис! Между другото, аз взеха и ти кила на коркито. И двата ми ги взе. Не, Да. бе. аре, стига, бе! И двата ги взе, и Елиса и Коркито. Сори, лата, не разбрах. Да, бе! Не знам, ние убихме, ба. Нищо. Никво е сес. Ние убихме. СС. Кия знам къде ще ходи като умряла. Сори, Любо, че ти взех кила на... Ама, поне. Не последи по мапа, брат. Сашо, моля те убия ли, защото няма уби. И си ходи соло, солото е скапано. Мира си е най-год. Чакай, ще направя трика. Взимат ми тура, бе! Предпочитам си вземат душите. Чакай, аз ще угадна. Туршия. То Джак Сабате. Тъпанар. Катата се е филила вече. Предпочиташ да си вземеш душаците. О, тия си размениха Лейна. Кой бе? Талон и... Предпочиташ Елис. да си вземеш душаците. Ми дава место да направя номера. Те лорнаха тук. Бати, аз се забравя да си вземем тринките. Няма И ли, аз, между другото, и аз още не съм си взел тринки.
Ам не, те са ларнали, няма смисъл да правя много рай. СС. Учете СС. Къде се набих? Абе, Защо моята не, генка, на защото ебан аз ще миньон отепа. пред мене. Ебания миньон, брат. Исках да ги привлеча някакси, ако се сещаш. Не мръзди изоставам с фарма. СС. Момчета, нали се осъзнавате, че играме 4 в 5? Трябваше да направим комбото, извиняй. СС. А не, ето. Ето. Трябваше да направим комбото, сори. Сори, Люб. Нищо да. СС, бягайте! Къде? Ние ще Не знам, видим. към вас може би. Ние ще видим, имаме лорд спокойно. Друго не мога да ви скочи. Внимай от тук да ни скочат бояна, аз ще им сложа тринки. А, да. Ще го сложа в храста, нема извън храста. Ебания Какво тринк. флашна, братле? Флашна и умрял. Видя ли го? Аре, комбинация да правим. Топлин не взимат колата. Ех, мамецата ти. Не знам, кой раз не могат в джунгла. Няма джунгли, ще ходиш топ. Защото Джак се така ли? Защото не е от България, що? Аз помислих, че ще отида в храст. Я, Елис, никво СС. Сори, Това нощ не е мулти. взимаш го. Давай. Ти го взимаш, той и не искаш да се. Ама все пак. What the fuck? СС. То те е она. Сега ще си взема шибания тринкет. То. Ебания тринкет. Шибано ебания тринкет. Нищо, поне да си взема кила. Нали, Саш? Нали суш? Сиш. Любо. Не видя ли там? Момчета, дефуйте малко мира, моля. Са. Ай, Саш, фаст. Какай? Идвам. Само не да я правиш глупости, моля. СС. Но то нещо как ще го пребия, бе. СС не знам на къде. Чакай. Как оцели, че там да? Дай към тая. Аре, комбо. Това не беше точно комбо. Казах Бояна, бе. СС. Сори, казах СС. Оправите се. Бояна, затова ти казах, че е за предпочитане да не ми взимаш кила, докато То съм беше жив. без да искам. Братле, беше без Да, бе, да знам, искам. бе. О, гръ! браво. Треш Браво. 3-1, гъгъ. Хора, треш 3-1. Аз съм 4-2. Добре, повече няма да те стигам. Просто исках нещо да направя колкото за да не умреш, не Аз знам. съм 6-0. Джак се фри. Аз имах и бариерка, аз знам какво да правя. Да, извинявай. Нищо, Не бе. знам, Има ли СС към Нищо мен? няма. Що ли ми казвате? исках да го Ай, бия. та не е от да... год, бе, та е от топа. Сашо, той Лиза не е ходил топ от 10 години. Откак те убих? Невероятно. Да, така че СС е топ. Аре сега да премахваме бани тринкети. Ма не, то сигурно са изтекли. О, бата, аз съм 3 лева Защо над го стола. сложих до хра... а не в храста? Аре, чакай, отиди в храст. Не, няма да чакай. Отвори. Откак О. убих? Пълно към мултито. Нищо, изкупихме мултито. Пъти аз дори не си взимам душите, не знам. Сашо, моля. Що не е нещо?
Идиота корки ми го съжда. Века ларвите, които ми взима с едно кино. Ама ти още не мога да свикна, че килто ми е на обикновен каст и някакво бан. Момчета, както се седи на едно място и не мърда. Сега ще искаш ли да ти помогна? Yes. Браво. Той е баняла. Е бан. Ма не, сега ще играе на път, затова е толкова силен. Кой ти ли бе? Сега Ори! Аре, ако хвана корки... Бей О, кацата! А, не, ще Видяме. смажем. Ще смажем. Не дей! Ще И смажем. ще я свиднем. Няма. Не дейте наистина ще финете, не дейте. Няма бата 10 лева, Любо също е 10 и аз съм 10 лева. А тия тук, двамцата, този корки тук, че много ще помогне. Момчета, аз още нямам тринкет. Идва ката, идва към мидъла. Да. Виждам. И лорвите идва към мен. За малко. Безобарец. What the fuck? Чакай, правим комбинацията, стали. Окей. Дай! Ого, no. Браво, Саша. Идвам долу. Знаете ли какво аз мисля да си взема Владимир? Какво ще кажеш, Саша? Да, бърси. Той колко беше? Това не е лойд. Аха, Няма тези... мулти, иначе всичките ще ги сваля. Беги, Владимир беги, става беги. за- Ай, това ти е паня пая, бе! Аз... Вече аз- от тавър като бутнеш ти дава по 100 голд на. Чакайте, Саша, изчакай ме и аз да дойда, моля. Искам да е страни. Аре, скачи. Дай. Взех талонч. Браво, тъпо. Са няма да избегаш, или си. Не искам Няма да ти това. избегаш. Колко близо беше? Браво, Саша. Браво. То защо лежендари, браво. Жирото беше това много добро. Защо 8-0, бе? GG. Бей ми се от лейна. О, не, душа. Чакай, бе, що да бегам от леда? Дай да го пушнем. И е взех душата. Не ми взимай фарма, разкарай се. Само се хилна, бе. Аре, ръковам се аз. Аз А се не, хилвам, бе. дайте блу на тост. Ларвите идват. Ларвите идват. Еми да дойде. Ще намери празно пространство. Аз винаги забравям си спомня баната пасивка на талисмана. Шет. Аз на всичко викаме бана. Забелязвам. Вече не е СС. С СС. Аре 3 ларда. Сашо, аре, ури. Напомнете ми да си взема тринкет, моля. О, аз съм Вземи си по-висок тринкет. левел. Аз съм по-висок левел от Аз тези ще ме гледам гери. тук. Аз съм по-висок Петста ми е левел звънил. от тези герито. Аз съм по-висок левел от тези герито, бе. Съм 7-2 аз. Гледа, сега ще си пусне ракетата. Аз ще му тресна много демидж. Точно не се бълка. Браво. Бат! Здраво, удар ли го взега? Май да, нас ти го остави. Знам. Мани, беги. Ката. Ти ако дойдат, taj ще ги. Беги само да се лестим. Сашо, взех си армуга. Аз напълних вече. Yes! Дефендно. Good job, Сашо. Обичам. Не, без гуд. Елиса! Не, няма да я хвана. Селил? Не, бе. Селил не е лис. Селил? Вземи коркито. Двамата ще Хора, вземем. пушваме, Yes. ще уиднем. Не, бат. Много добра комбинация сме ние двамата, Люла. Да. Човек по-често Пецата, играм. бат. Пецата fail forever. Не, в пецата не мога да си удари И килто. преди, и сега, Петър Яко fail, ва. За дракона. Аре за дракона, ако имаш другото, наистина. Чуя се фарма малко аз. Идвай, бе. Почитам фарма пред дракона. Аз идвам 3 шоу, морална подкрепа. Я ще ти... Аре, морална подкрепа. Аре, морална подкрепа. Аре, аз си за морална.
Байро морал да подкрепям. Морал Ара, да... бе! Ти мислих и аз да идвам за морална. Аз само 3 пъти ударих дракона и това ми беше моралната. Елате тук за Спайдърмен, моля ви. Аре, На мене! Спайдърмен На кой се дашна? за мене. Защото аз съм специален. Ама току-що убихте Спайдър. Аз ще я взема, аз ще я взема. Оставете го. What? Чакайте за малко. Обе, Аз си да мога. Не! и преди, и сега. И ще обърка си газа. Арде! Фейл. Супер! Тринкет! Убийте това! Убийте това! И преди, и сега. Сашо, пак се май на страх. Пак се метна той в вода. Какъв си ти, бе? И аз си стоя тука, бе. То даже го злейна. Браво. Добре. Аз измъкнах. За сваши бариера. Сашо, нали знаеш, че той така се хилва? Знам. Момчета, тази игра ми хареса. На мене. Забавно. Не. Спайдърмен. Сашо лети като Спайдърмен. О, имам най-много миньони в играта. 9-2 съм. То също Аре, момчета на 10 мид. Сашо, мид! Колко бе? Горгито О, Елис. мид! Горгито Елис са по едно много. На Бояна го Кротки почнем до. Елис. Нещо ще ги давай. шашкаме като почнем малко до. Хора, аз мисля да пушна топ. Аз си пушвам мира, брат. Какво ми скочиха 300? Те ще ги вземат. Някой ми критна доста. Нека той е. Ела, Корки. Но! Няма да се предам. Няма да се предам. Аз им ги, Сашо. Ой! Хора, Аре, Браво! бе! Вземи хора, сори, че ми занеше баба ми и бех разсеян като шит. Извинете. Кофелнах. Не си фелна, бе. Съм 10-3. Но. 300 на баб. тук, бе! Къде се набих па и аз с вас? Бей Саши. Чумка, Сашо, искам да умираш цялата игра. аз ли? Насам, Да. насам. Съм possible. Yes, браво, бе. Ти ще... Фокус до танк. Фокус до танк. Фокус. Тишо. Ката. Любо, бързо, над. Не, няма как да Шит, не можах да ги. Не, трябваше да отидеш на лап. Бате, не можах да спаса Любо. Идиолите. Фокус до танк. Сори, Любо. Нищо, О, бе. било като взима 20% от хилата, бе. Саша, Любо, М, сори. Нищо, бе. Speed forever. Ти не е истина колко бяха на късна. forever on me. Прави ли си пента с Анубис? Кой? С Анубис. Какъв топ? Насос, бе!
Анубис. Колко Аре, Любо, аз ще изчакам специално. Аз съм тръгнал, бе. Ти си тръгнал. Имам топ да пушвам. Аз тимам бот да пушвам. Аре, аз ти имам бот. Да, ако и искаш... Имаш ли вардове? Да, имам два. Искаш варди някъде ни ганка? Аз ще взема бубафа. Ще взема ли Лоро? Що няма ССС, бе? С. То приключи лейнинг фейза, бе. Ти можеш с нормал атаки да го вземеш, Саша. Ами не мога, защото гледай колко дамаж бил. Не бе. Саше. Защо прикарай ги насам? Ами с удоволствие бих. Гледай, don't touch the farm. Дом точно. Здрасти, мамо. О, фък! Сашо! Буклук! Аре, ние ще пушнем ботъм. Бързо. Какво стана тук? Ох, фейлнах много тук. Бързо. Сашо. Аре, Знаете ли какво? Вместо лантърна ще си взема Сайнстоун. Това е вярно, това е много. бързо. Да. Това ще направя. Сега следващия ми айтем ще бъде от Ще не си вземеш да Не успех да бутна тауъра. То тауър си възвръща кръвта. Го, защо? Исках да бутна тъпия тауър и не успях. Дразна се. Няма, you'll never catch me, Защо, bitches. върти се? От 10-3 съм 10-5. Беги, беги. Аха. Ай точно. Любо, защо не тръгнеше да бягаш? Не видя ли, че са двама? Може поне кота. Любо, защо? Исках колата да взема. Искаш колата да вземеш. Искаш колата да вземеш. Така и оставих на 200. И е на 200. Искаш колата да вземеш. Трябваше на колко е? Коя кола? О, 4 HP е моята, брат. Аз съм виждал на 3. Гледай, И на лата, две как съм ще виждал, сте да. вар. На 4. Елате тук. Не. О, елата ми. Любо, ела ми двата. Няма смисъл да пушваме, трябва да помагаме. Ами живото Ларука ще пушне топ. Не. Браво е. Това Са- смеш става стил. Дъбъл стил. А не, той коркито са го хванах. Не излизайте. Излизайте. Фък. Умря. Коркото е твой. Не, мое. Не. Бано. Кое? Че миньони ела да пушнем. Чекай, нали знаете, че мога да бием от раз? Пушвайте. Пуш. Only push. Пишкай, давай, пишкай. Хора, като се махнат от там, Любо, като дойдат тия, веднага цъкаш една тръна ми. Значи, ще изчакаш да се отдалечи и тогава. Беги, бе. То че го взема. Аре, давай. Защо? Много яко да плуваш в лопичките, братле. Това локичка, бе. Лопичка, бе. Глей са. бягайте, коркото. О, малко статика ми. Охо, ю. Але, уп. Айле, Аз между другото винаги забравям с използвам активката Саша, аз съм Rocket топ, Guidance. аз съм топ. Видиш, то че ни разглоби. Добре. Че ни разгови. Че ни разгови друг път. Имаш, Между аз искам да пуша топ. имаш най-добрия съпорт ЕУ. Няма да ни разгови. О, коркито. Моля тази да пушна. Няма спайдър. Трябваше лампа да сложиш. Да. Нищо. Не сложи ми свет там. Също си исках да се направя на Спайдърмен. Добре, Саша. Още малко, сега свършвам. Саша, пушваме сега. Аз мога да избягам лесно. Няма да лесно. Че взема вещите. Ние ще им привличаме вниманието на Че ебаните. вещите ще взема да дигна лева. Знаеш какво? Аре да вземем талона. Най-бързото милион кил. Аре, Люла. Го вземем. Охо. Ма изчакай ме, да. Аз Аре. още.
Беги, дай. Тъпата му свърши. А, не. Къде не съм тръгнал? Говори. Джукс! Пулата, хитвай пулата. Ебан Джукс! Хитвай си пулата, споко. Няма избягаш. Билбо! Избегай бе! Какво правиш? Що не избяга? Защо ще ни уби двамата? Ще я Защо го не убия. избяга бе, Щях да го Любо? убия, бе! Мъкни. Нямаше да го Мъкни, убие. бе! Мъкни, бе! Мъкни, бе! Да пак. Си ти. Ту пак. Си ти. Сти бе! Си ти. Сити. Трябваше да избягаш бе. А, фак! Два айтема и се фул билдвам. Нема сърендвате. Не можеш да биеме, бе, сърендване. Ние не можем да биеме, да, какво ще тогава ще сърендваме? Ние ще биеме много ясно. Имате най-добрия съпорт Ело. Ние най-доброто керри е. Не, добре, Мител. Кулата, 4. И най-добрия Ли Син. Не, Не, аз слушай. съм най-добрия Ли Син. Аз съм Аз съм най-добрия. по-добър. Не си по-добър от мен. Аз съм най-добрия Владимир от тук. Аз съм Аз най-добрия Ли Владимир Син. не съм играл никога, И отивам за бот. аз никога не съм играл онлайн. Ртатата, ртатата. Ара да пушиме бота. Много искам да ги пушим. Аз съм с 18, фарм 17, 18, 17, 15, 18. Аз по 18 фарм. Аре, ФПС. Лантърна бе, гъс. А на те Ара, бях. отивай тук веднага, не ми пука, че си по-напред. От и също ще взема този фарм. Тук. Ама лошо кери. 15 милиона имаш. Бойна Да, позиция. че бе. Лантърна. Много обичам го изпълня. О, ево. Чеш вещицата. Какво екаш, бе, Сашо? Хубав. Екзели. Окей. Аре да лаш, Слушай, върна. Пешо ми пише, добавете ми по скайп. Не може! Напиши Не му може. не може! Не мандже! Са тия ще ни ганкнат 100%. Газ на 700. Те, говорихме на барон. Няма да се рекълнеш. Няма да се рекълнеш. Са шараски барон. Не, бе, няма да правим барон. Не. Що няма да правим барон? Какво Боян, правиш? ти пак не осъзнали, че пак ми взе кила. Така ли? Да, така. Да бе, пак ли? Не, сега бях. Фак! Взимай го! Извинявай брате, дори не осъзнавам, че взимам фарма. Сашо, бягай. Що? Ще ни скочат, бягай. Че вземат барона. Ние сме Ма ние ги взимаме и направо така много лесно. Сашо, мой фарм. Добре. Ще взема първи. Това да ги инстакилнеш. За малко да го сме. I'm без кери. Абе, ти нали записваш? А? Записваш ли? Какво? Мам! Да, не записваш. I'm без Защо не support. записвам? Лука става кърен, брат. Не, брат. I'm без support. А, не, да, верно записвам. Сега си сложих пред всички. Да, защото стилваш керитата на Еди Керито. Керитата. Фарма на... Киловете на Еди Керито стилваш. Йо, добре, видя ли го как плаща? Коркито флашна много яко. Нали викаш, че си без сапорт е луба? Без стана? мело, просто взимам киловете Я на взех всички миньони. Уджу. Ей, чао. Напред! Бубав. Хитна го! Редбъв. Бегай! Моля, пушвам топ. Ла. Пусни си лампата. Това е, лампичката. Какво? Си пуснеш лампата. Защо? Не искам да избрегам яко. Аре. Ей! Не! Don't kill me! Не можеш да го вземеш. Не! Там има някой. Взеха ми вещицата! Ех, то флаш на ват. Мой си. Ой, Стия бе, това е за керито бе! Така е. Къде на къде, бе?
А, момчета. О, души. Аз ще им за песовете. За пес. Това за съпорт, за души бояне. Колко души има? Аре, дай. Как викаш пес? Момчета, чуда се. Това беше той 100 кило, брат. Още малко гълт ми трябва на Ние мен. ги пиеме 4 в 5 обаче. Много се кеф. Не, верно ли? Аре, Аре бе, Саша бе, Лайнар, трябва ми малко голдове. А, не. аз ще лорна навсекъде, ако реша да ни... Аре, аз ти Само тук. един лорд. Няма да лорна навсекъде. Не. Все. Нали съм жив? Здрав. И прав. И ще ти еба майката. Колко дано близо всичките да ви избият, аз ти им за водолюба. Искам те тук. Айде, аз умрех. Аз взема още един Аз съм Infinity Edge. Аре си Ще измъкнеш трябва да ако съм искате. А? Аре, дай. Не, вече излязахте от рейндж. Аре. Идвам за пента. Нали не сте убили никой? Никой не сте. Аре, аз съм с Сашито. Ти Аре, да са петте от милиани. Аре, заедно. Аре, знаем. Аре, заедно да цепиме въздуха. О, това е трудно. Сега това е мое. Ти ще кажеш. Мое. Ти ще кажеш. Аз съм лош съпорт. Аз ще си взема. Познайте Чакай, какво. дай да направя Спайдермен. Спиндерман. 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 Дай Саша танки. О, кога се хилна тази колова? Беше на 400 кръв. Беше на 200. Даже по-малко от 200. Your team has destroyed. Еди ви. Инхибитора и бека. Понякога. Какво да си взема сега, защото е много трудно да разбера. Това е да си поляк. Като Сашо. Арчо. Сашо поляч. Чао. Не тук бе. Аз съм Много с... тук има лард. Некой е хелп, Между бе. другото, Абе, дайте ли моето полско име как е? Сашо, Що се рековеш точно в базата, Защо? не мога разбера. Да. нашите полски имена са Оляк. Оля. Оляк. поляк. Къде има лорд? Чувствам се Беги засран. Саша да се лефти, но моля те, бе. Аре, който вземе това. А, вие Аре, сте на ти тъпаци, бе. Не Ами трябваше ти да... искам да рекома. Аре, аз ръковам. Много лош съпорт съм, да, знам. Саш, ние ги разбихме 15 в едно, бе. 15. Не, пак взех кила. Не знам, несъзнателно, просто ги удрям. Бубис! Сори. Нищо, аз съм по-фиднат. О, Сега е добре да съм фиднат. Малко. Сега Леопат е рейдж quit, като го знам. Не, бе, в базата им съм. Ще ходя с екзекютно. А не трябва да си изпълням активката на тъпия актив на тази Locket of the Iron Swari. Трябва да си ги изпълням, що не съм изпълнил? Аз отивам на мид. Търата, Саш! Не! Не ма вземете турета! Гъс! Гъс! Миньони! Използвай флашка за идиоти. И одито! И одито и флаша! Ара ще чакам Не базата. успях да дефендя на тавара. Аз ще чакам базата, защото си ми ги. Нали гъс? Не знам свия някакво. Чакай, Сложи стой. лътър. Сега гледайте как се... Аре сложи тъпата! Аре, върди се са. Не беше ми в кулдаун. Саше, Хора, още малко ми трябва голти се фул билд. значи, чакай, аз да не ви бъркам, значи на тебе Саше го от 7-ми клас, ще викам Алекс. Е да направя. Единият е Сашо, Саше то е малкия. Саши. Сашо и Саши. Между другото, като ни видите, ще кажете, че е обратно. Значи Саше е малко. Сашо, аре бе! Той... Саше той е... Чакайте ме хора, чакайте ме. Разбия се готен демидж, идвам. Почти всеки удар критвам. Брозе го. Уе. Кой е Саше? Саше. Последно. Аре, Саш!
Тренира Саши. Не, най-хубавото време за е истина. Целите най-хубавото време за Горе инстакилнахме то. Аре са барон. Да, Аре барон. барон, аре барон. Не бе, чакайте да се възродава, идиоти. Не ти трябва на тебе, бе. Без това нищо не правиш. Ето пак не си спохахте. Да знаеш, че имаме еднаква... Саши, беги бе, трябва да се фулби от дна. Не дей, Саши. Не дей. За да мога да критвам всеки удар, искам да ти пробвам билда, моля те. Не пушвай. Абе ще пушна само кулата, бе. Добре. О, аз ще взема Frozen Mallet да ги забавим. Мазен Мале. фролет. Мазен Frozen. Да ги забавим. А не, по тази лойка трябва да взема Iceborne Gauntlet. Връщам се, продавам. 200 гол. Нямам пари за Iceborne Защо? Gauntlet. Май Аре не. представихте, защото ме... Те боли си, глава. значи, Аз ходя за дракона, че ми трябва 200 гол от хора. Боли ме главата. Що? Не знам. Не, сега ли ще се рентна? О! Не успях бе, 100 гол! Защо? Сашо. Да. Добре. Значи, много мразех